Както може би много от вас знаят, аз съм фармацевт. Дълги години работих в сферата на генетиката. Работих с психиатри и с генетични специалисти. Един ден, по стечение на обстоятелствата, ми хрумна да ги попитам всъщност колко процента от хората, които страдат от депресия, имат проблеми с храносмилането. Психиатрите ми отговориха 100%. Всички хора с депресия, диагностицирана, казват, имат проблеми с храносмилането. Това изключително ме впечатли и също така се замислих защо това е така, каква е причината, как може да се подобри. Има една част от хората, на които пробиотиците им действат добре. Има една друга част, на която не им действат толкова добре. Според Аюрведа, науката за начин на живот, която произхожда от Индия, няма значение какво посяваме в тялото си, защото е важно всъщност каква почва имаме и какво ще порасне. Какво ще порасне зависи от много неща. Начина ни на живот, емоционалното ни здраве, психическото ни здраве. Така че това е много по-комплексен подход към това всъщност кои микроорганизми и дали ще успеем да посеем микроорганизмите в нашия микробиом. Според Аюрведа, това, което можем да направим, за да подобрим храносмилането, например, е винаги да приемаме чиста, прясна храна, сготвена същия ден, до 3 часа след като е била сготвена. Тогава нейната жизненост е все още в нея. След това се губи малко по малко и мисля, че това всеки един човек го е усещал. Друго, което може да направим, задължително да не ядем, когато не сме гладни, да имаме достатъчно големи паузи между храненията, да не ядем снаксове, да не ядем постоянно. Това изключително ще подобри храносмилането като цяло.